Убеден си, че ЦСКА може този сезон да изненада приятно своите фенове. Аз искам. Вярвам, че имат отбора и вече там зависи от няколко фактора. Напрежението, което се създаде преди матч с Осиек. Въпреки, да, и напрежението си оказва голямо влияние. Феновете на ЦСКА са претенциозни, това е ясно и е нормално. Това е нормално. Всеки един голям отбор, дори в Палермо, феновете наистина, когато си голям отбор, феновете винаги гледат, как да се каже, по-внимателно и са по-претенциозни. Но това е нормално, трябва да се свикне с това напрежение. Освен тази оферта, за която призна, че ЦСКА са ти се обадили, че вратите винаги са отворени за теб, имало ли и други оферти в последните, примерно, две години, докато беше в Италия, от страна на ЦСКА или друг български клуб за завръщане? И готов ли си да се върнеш в българското? Всички казвате по-интересно от тези футболисти, които играете в чужбина, но рано ми още да се връща в България. Еми, може би още и на мене ми е рано. Така, изиграх 5 години в Италия, там свикнах, изиграх 140 мача за Палермо. Малко ли не, хората ме познават. Свикнах с футбола там, харесват ми обстоятелствата там, терени, съблекални, всичко е на добро ниво в Италия. Искам и се още да поиграя в чужбина, ако съм възможно в Италия. Така, мисля, че един ден ще се върна в българския шампионат. Това ще я да те питам. Виждаш ли се скоро в българското първенство с екипа на ЦСКА, подобно, примерно, на един Петър Занев? Ами защо не? Защо не? Аз съм казал, че винаги съм отворен да се върна един ден в ЦСКА. Те ми помогнаха да излея в чужбина. Изкарах страхотен период в ЦСКА, така съжалявам, че не можахме да спечелим нищо. Но наистина аз съм отворен един ден да се върна и отново да играя на армията. Това не е веднъж и два пъти пред мен си споменал, че това ти е мечтата да завършиш кариерата си в ЦСКА. Да, наистина това си ми е мечта един ден да се върна да играя за ЦСКА. Дай Боже да съм здрав, всичко да е наред. Вярвам, че ще се случи. Прогнозата на Ивайло Чочев, кой ще стане шампион? ЦСКА. Разбира се, не мога да не те попитам. Христо Стоичков, все пак ти излезе от неговата школа в Етро Поре. Христо Стоичков обади ли ти се след тежката контузия? Не. Христо Стоичков не ми се обади. Той си е в Америка, зайци. Последния път, когато го видяхме, беше тук в София. Така разговаряхме, но не ми се обади за контузията. Изненадан ли си от събитията в клубния ти отбор Палермо? Ивайло, това, което се до това, което се стигна като фалит, като събитие в клуба. Имаше ли някакви признаци преди това, че Палермо ще го закъса толкова много? Ами изненадан съм, да, защото в интерес на истината, последните 2-3 години постоянно се говореше, че Палермо има проблеми, но така нашия президент винаги решаваше нещата. Сега последните 2-3 месеца се смени собственика на клуба. Очаквахме, всички говориха, че се стане по-добре и това дойде малко неочаквано за всички. Мисля, че Палермо не заслужава това да игра в четвърта дивизия. Голям град, отбор с традиции, отбор, от който са излезнали големи футболисти, отбор, който е побеждал дори големите отбори и с мен сме побеждали Милан, Интер, Рома. Отбор, който винаги се е представил добре. Но мисля, че тези фенове и хората в Палермо не го заслужават. Надявам се и пожелавам по-скоро да намерят един сериозен собственик, който да ги върне там, където е мястото. Какви са амбициите на Пескара? И така, миналата година Пескара свърши четвърти на едно място зад нас. Изгубиха нелепо полуфинала за влизане в серия. Те казват, че тази година амбицията е по-висока. Значи място в тройката трябва да е. Като че ли най-важното в този момент за теб е да се върнеш януари месец на терена? Да, това за мен е най-важно. Така, ако не беше тази контузия, както каза президента на Пескара, може би без тази контузия, аз щях да игра в серията. Ти каза, че... Но... Сега моята амбиция е да се върне на месец, да мога да пълна Пескара и така да се стремим да се класираме колкото се може по-напред. Ти каза, че наистина не си късметлия тази година. Още нещо в негативен план, което може да кажем. Националния отбор, който се отдалечи като че ли прекалено много от мечтите и надеждите за класиране на европейското следващата година. Да, на мен наистина ми беше тежко да гледам тези два мача отстрани, да не мога да помогна на моите съотборници. Два тежки мача срещу добри противници, така ние имахме други очаквания, може би да вземем 4 точки или 3 точки, да може да сме в борбата за второто място. Две тежки загуби. Наистина, може би през квалификациите ще стане трудно. Да се надяваме, че може да отидем да играем Лигата на нациите, ако може оттам да зарадваме българския народ, да се класираме на голям форум. Може би вече наистина да говорим реалистично, през квалификациите имаме два мача с Англия, стана много тежко след тези две загуби. Ивайло, предполагам, че си чул и Чел, Йордан Лечков, Ивелин Попов след загубата от Косово, множеството коментари и критики.
каква е твоята истина? Защо националния отбор продължава да се лута толкова години? Какво ви пречи на вас, футболистите, в националния отбор? Моето лично мнение. Аз не искам да казвам, че българското първенство не е толкова силно. Според мен трябва да имаме повече футболисти в чужбина. Видяхме дори един Косово, които имат трима футболисти в Бундеслигата, двама в Англия, трима в Франция. Мисля, че първенствата в чужбина са много по-сериозни. Играе се на съвсем друго ниво, съвсем друг ритъм. Мисля, че колкото повече млади футболисти може да изкараме в чужбина, да играят там, тогава ще имаме много по-големи шансове. Пак, не че българското първенство е слабо. Първо първенство на едно добро ниво, обаче първенствата в чужбина са на друго ниво са наистина. Множеството чужденци във водещите отбори. Да, също това е една причина. Няма български футболисти. Сега виждам, че мисля, че единственият млад футболист в момента, който играе в Левски, Станислав Иванов. Трябва повече млади футболисти. Повече млади футболисти, когато те играят във водещите отбори, имат шанс да излязат в чужбина и тогава може да имаме един силен национален отбор. Трябва ли да спрем да се надяваме? Макар че има една стара поговорка, че надеждата умира последна, и да си поставяме вече високи цели. Защото футболистите са ние ни и същи. Който и селекционер да дойде, футболистите са ние ни и същи. Няма как да не се надяваме. Не може да почне един цикъл и ние да кажем, ние няма да се класираме. Всеки път трябва да се надяваме. Не знам, може би трябва да се промени и мисленето. Трябва да се промени начина на работа. Пак казвам, в чужбина наистина се работи много. Виждал съм и знам как работят хората. Отиват един час по напред тренировка, тренира се фитнес, тренира се тренировка, остава се след тренировка. Наистина, там е съвсем по-различно. Аз мисля, че когато изкараме повече футболисти в чужбина, тогава ще имаме по-голям шанс. Смяташ ли, че този цикъл вече е загубен? С гостуване на Англия? Да, реално, да си кажем, реално много трудно. Два мача с Англия, които ако не вземеш точки, вече изгубваме шансове. Наистина, аз пак казвам, надявам се, че може да отидем на Лигата на нациите. Там вече може да съсредоточим всичко в два мача. Два мача, които да дадем всичко и да се отиде на голям форум. Всичко останало ще бъде чудо. Да, защото каквото и да говорим, имаме тежки гостувания. Имаме гостуване на Черна гора, имаме гостуване на Англия, така домакинство на Чехия. Много тежки мачове. Не знам. Изненада ли те треньорската смяна в националния отбор? Петър Хупчев за сметка на Красимир Балъков. Да, може би това решение, което за господин Хупчев е изненадало много хора, така той според мен се представи добре в националния отбор. Може би е решил, че иска едно ново предизвикателство, да е на скамейката всяка една седмица, не да чака лагер през 5 месеца. Никой не може да го критикува, той сам си взима решенията. Господин Бълков се представи добре в Етър, направи един много силен сезон, един добър треньор. Може би той сега дойде отскоро в националния отбор, иска да вкара нови методи, което трябва време, никой не може да ги критикува. Това, което видях, това, което иска той да се играе много повече с топката, да се изнася топката, са хубави неща, обаче трябва време. Даваше ли някакви признаци Петър Хупчев, че ще напусне националния отбор на последния лагер, в който участие взе и ти? Допреди мача с Косово нямаше никакви индикации за това, че той може да напусне. Наистина всички бяхме фокусирани върху това да вземем максимума точки от тези два мача. Наистина всички работихме много добре, така изиграхме едно много добро първо по време с Черна гора, който не можахме да вкараме гол, вкараха ни нелеп гол, изравнихме. После ме нямаше на лагера, но това, което разбрах на момчетата, първо почна да се пише във вестниците, после чак може би са почнали да усещат нещо, че той може да си тръгне. Какви са впечатленията ти от Красимир Балъков? Това аз впечатление имам само от него по телевизора. Един добър сезон с Етър, играха красив, хубав футбол, така за неутралния зрител, атакуващ, с владение на топката. Наистина впечатленията са ми добри. Какво си пожелаваш, Ивайло, в следващите месеци и какво за теб наистина ще бъде най-доброто погледнато към днешна дата? Първото, което си пожелаваме, е наистина възстановяването да върви по план, защото това е най-важно. Тези 10 месеца, които са ми казали докторите, да може да ги изпълниме. Даже дори не искам да е по-рано, просто искам да влезем в тези 10 месеца. Дай Боже да нямам повече контузии, да мога така да набера една скорост, да си върна форма, за да мога да игра в футбол, да се радвам да правя това, което най-много обичам. Здраве и късмет на моите близки и роднини. Искрено ти пожелавам всичко запланувано
да ти се случи, да няма повече контузии. Ако 2019-та не е била късметлийска за теб, 2020-та да ти е много хубаво и скорошно завършена на терена, бързо възстановяване. Ивайло Чочев, едно много интересно, уважаеми зрители, интервю. Благодаря му и му пожелаваме бързо възстановяване.